Това го чувам постоянно от много брата и сестри. В миналото съм го чувал. Аз не мога да работя с този човек. Мястото, където са попаднали в корпорацията, в някой офис или каквото и да работят, когато има хора около тях, много често ми се случва, нали, дадената ситуация ставала през седмицата, те примерно са се скарали с някой, не са се разбирали с някой на работното място и са ми споделяли тези неща след службата или преди службата, просто когато идвал момента на общение. И те не го казват като нещо, което е с някакво разрешение на проблема, в случая евентуално, който имат. А те го представят като свършен факт. Те казват, край с този човек или с тези хора не мога да работя. Еди кой си ги е погледнал на криво, еди кой си ме казал нещо, не мога да работя с тия хора. Кой как ги е погледнал и всъщност тези хора, които го говорят това нещо, преди това винаги те са парадирали, че са най-духовните, че са най-посветените, че най-много слушат Бог какво им говори. Те хора са твърдяли най-много това нещо. Колко Бог им говори със сънища, къде Бог ги води да благовестват. И аз съм си изградил образ за тях, че те са наистина стабилни хора, наистина са посветени хора, наистина знаят в дадена ситуация как да реагират, получават мъдрост от Бога, напреднали са в Евангелието, знаят във всяка ситуация как да постъпат, получавайки мъдрост от Бога. И изведнъж аз чувам как еди кой си ги погледнал на криво, как на еди кой си това му от дявола и всякакви такива обвинения. И разбира се, това започва веднага в мене да създават някакви мисли. Или това, което те са ми казвали за себе си и са се представили в светлина, в която така да изглеждат наистина много духовни хора, да изглеждат наистина много ерудирани хора, или те са ми излъгали, или те не са разбрали някои от основите на християнството, или не са вниквали в историите, които Библията ни разказва. Една от примерните истории, за която Библията говори, е историята с Йосиф. Сега няма да навлизам подробности, позната ви е тази история. Йосиф е имал пълни предпоставки да се оплаква за всичко. Той е бил хвърлен в рова, продаден като роб в Египет. Отделно от това, в последствие в затвора е хвърлен. Отделно от това, той даже казал, нали, тези, които са излизали от затвора, царя да се сети за него, да си спомни колко е добър, нали, това, което е направил. И въпреки това, той е бил пренебрегван и там. Той, ако беше хванал да се оплаква от това и започнал да псува и да проклина, а пък още по-лошо, ако той изобщо се откаже от видението, което първоначално Бог му е дал, че той ще бъде цар. Знаете ли, една сестра го каза много добре. Веднъж след службата. В една служба се говореше за Йосиф. Нали? Главно се застъпваха функциите на премиер. Той изпълнява функциите на премиер в Египет. Говореше се за мъдростта на Бога, как му е дал мъдрост, нали? Какви ситуации е попадал Йосиф и прочие. И накрая на службата една сестра, Бог да я благослови, каза следното нещо, ползвайки тази терминология. Тя каза нещо от сорта, ще се опитам да я перифразирам, тъй като не помня точно дословно думите, но един вид Йосиф е щял да си изсвири мача още от самото начало, ако той е тръгнал да се оплаква. Причината, поради която Йосиф е достигнал до този статус на премиер на Египет, на управляващ, на преуспяващ, е причината поради това, че той е бил смирен, бил е кротък. И ако Йосиф е започнал да се оплаква от самото начало, тя каза, той е щял да си отсвири мача. Той е нямал да стигне този пост. Той е щял да достигне там някаква позиция, но той нямаше да бъде толкова висока позиция, на която Бог го е поставил. Защото главният ключ в това е било, че Йосиф е бил смирен. Искаш ли да бъдеш на по-висока позиция, искаш ли Бог да те преориентира, искаш ли Бог да върши нещата в живота ти, така че ти да преуспяваш. Тогава бъди смирен, бъди покорен. И сега, какво се случва, когато християни кажат, че не могат да работят съседи какви си хора на работното място? Замисляли ли сте се каква реакция се предизвиква в отсрещната страна? Отсрещната страна са тим лидери, разпределители на екипи, там обучители или както се води в корпорацията. И когато човек представи проблем, аз не мога да комуникирам с този човек, отсреща се виждат няколко неща. Първо се вижда, че този човек явно не може да работи добре в екип. И ако той е добър работник по принцип, естествено е, че ще се предприемат някакви действия да го ориентира там, където може да се разбере с хора. Но какво говори това на тим лидера? Говори, че ти не можеш да работиш в екип. Говори, че ти обръщаш внимание и се фокусираш на този проблем. Естествено, като тим лидер, той трябва така да нагласи екипа, че хора да си пасват. Но когато излезне изведнъж така, това изстрелване, така да се каже, от човека, гневно изстрелване на думите, аз с еди кой си не мога да работя, той е такъв и онакъв, той ме погледна на криво
имаме спорове, няма химия помежду си и така нататък и изпадне в подробности, защото естеството на човека, особено в България, той да се оплаква. Но вижте, това важи за невярващите хора. Когато ти си християнин, когато Святия Дух живее в тебе, той ще ти дава мъдрост и ще ти казва в една определена ситуация как да постъпиш. Не е твоя задача. Твоята задача е да работиш. Да работиш, да действаш, да си изпълнител на Словото и да оставиш на Бог той да ръководи нещата. В Словото ни се казва, че Небесният Отец знае от какво се нуждаете, още преди да сте му поискали. Това, което се изисква от нас е ние да работим, ние да се покоряваме на Бога и да търсим мъдрост от Бог всемогъщ за всяка една ситуация. Пак се връщаме на Йосиф, когато е имал някакъв проблем около него. Примерно хора не са могли да разрешат спор, той се допитвал до Бога. И благодарение на мъдростта от Бога, той е знаел какво да каже. Това е в контекст с Святия Дух, че ще ви даде какво да говорите, когато се опре такава ситуация. Но когато човек излезе с такива оплаквачески неща, характерни за масовия човек, словоизлияния, това веднага поставя точно това в един тим лидер. Този човек не може да работи в екип или на този човек му е трудно или не. Нещо, което принципно би трябвало да се изисква по-голяма проницателност. Той явно не е достигнал тази позиция. И другото, което навява на мисълта на този човек е той да ви ориентира към някъде, където що годе да може да се разбирате с хора, но това какво му дава на него? Сигнал. Това му дава, че в момента, в който настъпи някакво повишение или в момента, в който се търси човек, който е с, цели се да някъде да е по-отговорен и да изпълнява по-високи функции, познайте, той няма да сети за вас, ако вие сте от тия типове хора. Защо? Защото преди това той ще знае, че вие ще се оплаквате. А ако вие се оплаквате от тези състояния, не може да се разберете с човека, няма химия и така нататък, вижте, има начини. Не е начин на това да излезнете и да нахраните човека, той какъв е. Ами може би вие трябва да се промените, може би нещо във вас не е окей. И с помощта на Бога, Бог ще ви покаже коя е обраслата ви нива. И ще започне да работи в тая посока. Така вие си затръшкате вратата. Така вие излизате пред другите, казвам, ако сте от този тип хора. Сега това не го адресирам към всички. Но по този начин, който говори така оплаквачески, характерно оплакване, което обикновено е характерно за масовия човек, той си затваря вратата. И така, всяка друга отговорна позиция, никой няма да се сети за него, защото ще знае, че той би се оплаквал за нещо предишно. Такава реакция се предизвиква. И другата реакция, която се предизвиква, ако вие го кажете това на тим лидери и примерно те знаят, че вие сте вярващ човек, това започва да изгражда съмнения в тях. Те си казват, той нали е вярващ, нали трябва да ходи в любов, нали трябва да прощава. Нали, ако си го кажат, може да не си го кажат така. Но най-малкото това, което би било в съзнанието им е следното. Вярващия човек, общо взето, си е същия, като невярващия. И ако някъде, представете си, че този тим лидер в някакъв случай, примерно, срещне хора, които да му говорят за Христос, той ще каже, да, ясно, това са отива оплаквачите. Ами това е лошо свидетелство. Това е лошо свидетелство. Плюс това, вие по никакъв начин, чрез това оплакване, не му показвате, че вие сте заякнали в позицията на Христос. Че Христос е във вашия живот и че вие сте изпълнители на Словото. И в дългосрочен план казахме вече, че тези хора не биха мислили за вас по отношение на поемането на някаква отговорност. Защото ако човек не може да се справи просто с някакви неуредици, ако няма способност да говори нормално, в причини се казва, че меки език троши кости. Ако не говори нормално с хора, ако не се моли за хора, може ситуацията да не изисква в момента ти да говориш на човека, да му кажеш, виж сега, твоята реакция не е правилна, нали, що ме погледна така, що ми го каза, нали, на мен ми е обидно, дай да поговорим за това. Но първото нещо, най-достъпно, което може да направи всеки един вярващ, е да се обърне към Бога. Бог знае вече от какво ви имате нужда. Благословен да е Бог. И разбира се, Бог ще аранжира ситуации, така че вие да говорите с този човек, или Бог ще промени сърцето на този човек, или той ще предназначи някой, който да застане на негово място, или той ще обърне сърцето на шефа ви, той ще ви премести. Така че Бог много добре знае, даже ще го направи много по-добре от вас. Лично това за оплаквачите, тези хора говори следното нещо, че те не са утвърдили своите позиции в Христос, не са достатъчно здрави в характера си. В Словото пише, който владее духът си е по-велик от завоевател на град. Така, какво значение обаче този вид оплакване има за човек? Какво значение за вярващия човек? Има огромно значение. Първо, Господ Исус казва, нали, че от един извор не могат да текат сладка и горчива вода.
Отделно се казва, имаш това, което казваш. Отделно от това се казва да ти бъде според вярата. Казва се също, който каже на тази планина, вдигни си и се хвърли в морето и повярва в сърцето си, ще стане това, което е казал. Другото, което говори, Бог създаде човека по своя образ и подобие. Ние сме като Бога. Друг говориш дух, Бог е дух. И във 2 глава на Битие 7 стих се казва, че е вдъхнал в ноздрите на човека жизнено дихание и човека е станал друг говорещ дух, на еврейски друг говорещ дух. В нашите преводи пише жива душа, но правилният превод е друг говорещ дух. Ние сме като Бога и ние творим. Когато говорим слово, създаваме неща. Видимото е станало от невидими неща. И какво ще стане, когато християнин започне с такива злословия срещу колегите си и срещу това, че е унеправдан на работното място? Какво ще стане тогава? Той създава това, което казва, да ти бъде според вярата. Той си мисли, че когато го каже, ще му лекне, ще се отърси от това. Но всъщност той създава. По-мъдро е, ако толкова той не може да издържи на социалното напрежение, и обърни се към Бог, кажи му. Кажи, Господи, сега, обръщам се към Тебе, моля Те, не зачити това, което казвам, но той не мога да го търпя, оня, и Бог ще започне да работи в това отношение. По-добре обърнете се в директно общение с Бога. Да реагирате така толкова импулсивно, това не е съобразено с Словото. Още се казва, имате това, което казвате. Бог сътвори света чрез Словото си. Видимото е станало от невидими неща. Какво ще стане, когато човек постоянно се оплаква за това, че не е оправдан на работното място? Той ще създаде още от тази ситуация. Единственият начин да обърнете нещата е като си промените словото. Прочетете притчата за сеяча. И семената, когато попаднат на съответната почва, те или става нещо с тези семена, или допринасят за развиването на плод, или не. Вие от коя почва сте? Така че първо се замислете за това какво говорите, как го казвате, за кого го казвате и какво бихте сътворили от това, което говорите, и след това вече го кажете. На света си има една поговорка: 3 пъти мери, 1 път режи. Наистина трябва да премисляме това, което говорим. Знам, че на моменти е много трудно, но точно за това е Святия Дух. Така че всеки един човек, аз поне не познавам хора, среща някаква ситуация в живота си. Давид е срещал множество ситуации в живота си, които не са допринасяли за неговото преуспяване в началото. Въпреки това той е бил с Бога. И той затова казва и в мрачната сянка, ако ходех. Мрачната сянка е географско място и естествено Бог не ни задължава да прекараме време там. Това е просто временна ситуация в живота на Давид. Всеки един преминава през нещо. Идеята е да не остава там, да не си слага знамето там, да не опъва шатрата си на мястото, където е мрачната сянка, а да върви смело до достигането там, където Бог го е призовал. Град, поставен на хълма. Да достигне до земята, където тече мляко и мед. Да достигне до съвършената воля на Бог за неговия живот. Това е истината. Така че посланието ми е призива ми е да внимаваме в това, което говорим. Как го казваме и на кого го казваме. Не се знае чрез нашето глупово говорене дали ще кажем нещо, което не е за споделяне. В причини се казва: в многото говорене греха е неизбежен. Дали ще го кажем на хора, които не трябва да го казваме. В света отново борава със светска терминология, но хората са го установили това от практика. И стените имат уши. Не се знае кой може да ви чуе и как би интерпретирал това, което чува. Защото вие го говорите това нещо. Вие сте вярващи и знаете, че в момента това оказват от изблик на нерви. Обаче други от срещния невярващ. Другия може да има коренно различен сезон. Той изобщо не е достигнал до познаването на Бога. И той може да трансформира това, което вие говорите, в някаква нападка, или че вие говорите срещу някой, или че вие сте оплаквач, или че какво ли не сега. Умовете на хора могат да измислят такива неща, някъде това го бях чул, че умовете на хора могат да измислят такива неща, че дявола дори не е способен да измисли. Просто не се знае усреща реакция каква ще бъде. И не винаги хора ще ви го кажат директно. Понякога последващите действия от вашето говорене ще бъдат факт. Някои могат да си кажат, че говорите, той защо така говори за другите хора. Трети могат да си кажат, той не може да работи в екип. Четвърти могат да си кажат, той е християнин, как може да говори така. Други могат да си кажат, той не може да работи в екип. Той не е нещо, постоянно се оплаква. Пети могат да си кажат, има еди коя си позиция сега, трябва ми човек, който да обучава екипи, аз сещам, че той се оплакваше от еди кои си колеги. И аз ще потърся някой друг, който може да овладява тия емоции. Разбирате ли, дългосрочно човек може да си навреди. Така че едно от най-правилните неща е да искате мъдрост от Бога. Бог ще ви даде мъдрост, ще ви даде дълготърпение
и ще промисли за вас тази ситуация. Даже той ще я реши. Просто вашата задача не трябва да бъде това. Бил Уинстън го каза много добре в една проповед. Твоята задача не е да се научиш как да воюваш, защото бой е на Господа. Твоята задача е да се научиш как да почиваш. Да си почивате в Господа. Разбира се, това не значи стоиш си там на хамака и си пиеш фреш, въпреки че почивката съдържа и това. Но основата на почивката, така която Библията говори, е това ние да сме трудолюбиви, да работим. И обаче, действайки по този начин, ние вече чрез работенето си да не мислим за утрешния ден. Утрешния ден нека да се безпокои за себе си. Това, което трябва да бъдем, да сме покорени, да сме трудолюбиви и да оставим на Бог. Боята на Господа. Това, което се изисква от нас е, работейки ние да вярваме, да се молим, да пребъдваме в Словото и вече Бог се грижи. Бог се грижи за нас в това отношение. За много хора звучи като клише, обаче това е самата истина. Знаете ли колко време и колко години са ми били необходими, откакто съм християнин? Нали? Аз не съм много години християнин, но годините, които мисля, че от вече 4-5 години сериозно вярвам. Разбира се, имам съм си така лъкатушкания, което е нормално за всеки един. Аз не съм съвършен, само съвършен е Господ Исус Христос. Но в ходенето ми с Бога, знаете ли колко време ми е било необходимо през тия години да го осъзная, че това, което първоначално ми е звучало като клише, аз това съм го слушал милиард пъти, че Бог решава, че Бог е на Господа. Съвсем различно ти да се сблъскаш и да видиш на практика, че е така. И не случайно Словото ни казва, че трябва да бъдем изпълнители, не само слушатели.